Здравейте! Имам удоволствието да ви представя нашата нова машина за диагностика и сканиране на ходилата FITS U. С нейна помощ вие можете да избирате подходящата за вас обувка, като имате възможност да избирате измежду 5 вида спорт. Чрез сканиране на вашето стъпало, вие ще можете да получите информация дали то е тясно или широко, каква е неговата дължина и какъв тип е сводът ви. Ще трябва да отговорите на няколко въпроса. Колко често практикувате дадения тип спорт? Какъв дискомфорт изпитвате по време на тренировка? Машината анализира и по този начин ви помага да изберете правилната за вас обувка. С помощта на специален софтуер и бягащата пътека ще получите информация за това какъв тип походка имате и коя част от стъпалото натоварвате най-много. Може да се възползвате от тази услуга напълно безплатно в нашите магазини в Младост и Парк Център София.